нека да се радва. Те са последователи, няма да си откажа. Точно така, тата. Точно. Нас ми заръча да го изпратна. Студентко ли те? Искаш ли моето яки? Не, добре ми е. Ето това балкон, ще се вижда. Я, тата, дай да те наметна. Добре. Водата! Отивам водата да ги снимам. Извикай Наско! Един лайк и от мен имате. Ма това не е видимата те. Това е само снимно. Сега че... Ето тук, тата, ето тук, сега ще светлите, тук ще видите. Да знам. Ето. О, не ми харесва, чакай там да снимам. О, много са яки всички.